Дават ми индикации за това, че трябва да се пренесем към Елин Пелин, където сега министъра на вътрешните работи ще има изявление, така че се пренасяме към Християния Червенкова, която ще проследи брифинга на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов. Ето виждаме, че той идва. Хриси, към теб. Здравейте, в момента виждате министъра на вътрешните работи Калин Стоянов и шефа на Главна дирекция национална полиция Атанас Илков, които току-що слязаха от един специализиран автомобил на МВР и сега ще дадат повече информация относно ситуацията тук в село Гара Елин Пелин. Господин министър, каква е актуалната ситуация? Има ли вторични взривове? Какво може да ни каже? Добро утро на всички. Да, за съжаление, вече трето денонощие сме свидетели на продължаващите гармежи, включително и в момента, когато влезнахме с колегите за специализираната техника, също имаше такива гармежи. Най-хубавото е това, което вчера колегите от специализирания отряд за борба с тероризма, специално тези, които противодействат на взривове, влезнаха тежко оборудване, огледаха склада, от който всички така изпитваме някакъв страх да не се случи нещо. Действително има доста стока вътре. Става въпрос за високотехнологични изделия, които са най-висок клас, за които следва да направим всичко възможно да не предизвикаме взрив. Колегите от отряда успяха да така обезопасят самия склад. Реално стените му са изключително здрави, направени са по отношение, спазени са всички изисквания. Отделно беше компрометирана само единствено входната врата, която е рулетна штора, но колегите се постараха, благодарности за което, и в момента считаме, че той е обезопасен. В днешния ден, сега около 9 часа, очакваме тук на място да дойде следовател и прокурор, който вече ще вземем крайното решение за започване на първоначален оглед. За съжаление, в близост до входа на склада се вижда труп, който днес ще направим всичко възможно да бъде фиксиран съобразно правилата по наказателния процес и да бъде изнесен този труп. Оттам нататък предстои това да се вземе решението дали ще започнат някакви действия от страна на пожарната, но за съжаление все още е опасност според всички хора, които са тук зад мен, но ще бъдем така доста предпазливи. Само едно тяло към момента е ясно къде. Още един човек остава в неизвестност, така ли да разбирам? Точно така, да. Един човек остава в неизвестност. Най-вероятно това е човек, който е в помещението, от където са започнали взривовете. Там буквално всичко е разрушено. Аз видях с очите си, че дебели стени, бетонови плочи реално са изхвърчели на около 3-4 до 10 метра в слънчогледите. Действително имало много сериозни взривове. То е видно от това, което и в момента, нали, ми показаха колегите. Слушате ли телефонни клетки на тези двама души, които са в неизвестност там на терен? Това с телефонните клетки е направено още в първия ден вечерта, когато бяхме тук. Реално направихме така справка за това къде последно са, нали, дават телефонните клетки. За съжаление, една от клетките дава в София, но по незнайни причини ние нямаме тук активност на телефона, което означава, че, нали, вероятно хората, за които се съмняваме, а именно двама човека, са вътре в изгорелия склад. Близките на хората в неизвестност питат дали първоначалния оглед е установил нещо, дали, че те са там. Имате ли такава информация? Не. Говорите ли с тях? В контакт ли сте с тях? Защото те все пак имат някаква надежда, че може да има оцелели, да се скрили някъде. Това възможно ли е при положение, че имал такива взривове и температурни градуси от порядка на 1000 градус? Според мен не. Няма как някой някъде да се е скрил след всичко, което се случи тук. Тук е място да изкажа така дълбоки съболезнования към близките на загиналите, които до момента категорично сме установили, а именно доцент Чишков, за който разбрахме, че е човек, който е бил доста нати с цялата тази дейност, както и неговата дъщеря. От тук нататък остава да намерим другите двама човека, за които ние се съмняваме, че те са вътре. Стана ли ясно колко общо са били хората по време на взрива и някакви записи от видеокамери успяхте ли да прегледате? Видеокамери категорично нищо няма да видим. Човек каза, че има така доста сериозно видеонаблюдение, но за съжаление сървърите са били вътре в склада, отделно от което той по никакъв начин не е извел наблюдението на, примерно, на телефоните, които, нали, всеки знаем, че го прави.
Пак казвам, сложна е ситуацията. Надявам се, че в днешния ден вече ще започнат процесуално-следствените действия, които ще дадат така повече яснота. Това, което ние със сигурност знаем, така горе-долу стиснихме целия кръг от хора, които са били там. Не може да кажем, че има нещо хубаво, след като имаме жертви, но все пак има двама свидетели очевидци. Това е един от човека, който е охрана, който реално е съдействал за първоначалното извеждане на доцент Шишков, както и неговата дъщеря. Впоследствие колегите от пожарната с риск за живота си успяха да ги изведат и да ги транспортираме до лечебните заведения. Другото момче, което реално за мен е, той е изключителен късметлия, е младо момче, което също е било тук на происшествието. Това момче е реално в продължение на около 20 минути, както казва той, 15 минути, може би под стреса са били по-малко, но той ги така възприема за повече. Е бил вътре, докато реално вече пожара се е развивал, докато са се случвали гармежи. Момчето разправя, че първоначално е влезнал в един микробус, където е опитал да се скрие, което не е лоша идея като цяло, но в резултат на възпламеняването и самия микробус също се запалва. Оттам момчето излиза и по някакъв начин под оградата, както той лично го казва, е успял да избяга. Спира някакъв автомобил случайен, който го закарва до гарата. Оттам звъни на майка си и майка му идва и го взима. И тук вече, лично според мен, е малко така безотговорното отношение. Това момче, той се прибира в къщи и реално пуска телевизора. А ние през това време се опитваме да разберем кой е бил там и изобщо от тези, които са били там, дали са живи и здрави. Тук момчето го разбирам, той е бил изключително притеснен това, което е преживял, но все пак неговите родители би следвало да проявят отговорност, да се свържат с колеги от министерството и да споделят това, което се е случило. И реално този човек трябваше още от първата минута да бъде тук при нас. Тоест вие да го намерихте. Точно така. Как разбрахте за него? Разбрахме за него след множеството беседи, които се проведоха тук на място, след клетките, които установявахме. Стигнахме до него реално, свързахме се с него. Момчето каза, че се е вкъщи. Изпратихме патрулен автомобил, докараха го тук и той внесе повече яснота вече след като дойде тук. Няма само пак да ви върна към тялото. Поне на първи оглед, има ли поне предположение дали става въпрос за сина на собственика или за другия служител? Не може да го кажем. Сами така може да предположите в какво състояние е в момента този труп, на тази висока температура и продължаващи в момента гърмежи. Всичко, което ще се направи от тук нататък и решенията, които ще се взимат, ще бъдат съобразени единствено с това да не излагаме по никакъв начин на риск живота и здравето на всички колеги, които ще влезат там на терен. Съдейства ли ви собственикът? Да, съдейства ни собственика. Пак казвам, очакваме реално неговия син да е един от хората, които са вътре. Разбираме го човека, изключително разстроен, но все пак това, което го питаме, той адекватно отговаря. Но колегите, които вчера, пак казвам, с риск за живота си, влезнаха и обезопасиха този склад, реално видяха, че той е доста зареден. Стана ли ясно какво количество и какъв вид фойерверки, пиротехнически изделия има? И този склад, който казахте, е еквивалент на 2 тона тротил, нали така? Това са пиротехника. Няма боеприпаси, каквито слухове се появиха. Аз ще го обясня малко по друг начин. Вие също бяхте тук тогава, когато възникна един от големите взривове. Тогава, когато дойдох аз на място и когато разбрах, че има хора, на които са изпочупени стъклата, такива, на които е паднала външна мазилка, окачени тавани, т.е. къщите, които са тук най-в близост до склада, има така сериозни сериозни поражения. След като дойдохме тук на място, аз лично разговарях с един от хората, които реално е запознат с това какво има вътре и какво предстои. Той лично заяви, че в шести склад, който за момента е обезопасен, според него има техника, която, ако, не дай се Боже, стане взрив, тя ще бъде няколко пъти по-мощен от всичките взети заедно, които бяха преди това. Тоест, ние бяхме изцяло в ситуация, в която действително, адекватно, правилно взехме решението хората да бъдат евакуирани. Става ли версията човешка небрежност? Има ли вариант несъобразено облекло, статично електричество да се е появило? Експерти по взривни устройства коментират, че това е възможно и опасно, именно статичното електричество. Всичко е възможно. За съжаление, пак виждате човек, лека му пръсна доцент Шишков, който е бил изключително компетентен в
в тази сфера, той лично е боравил там на място с тези средства, които, пак казвам, от свидетелите и очевидци, които имаме в момента, той е следвал да подготви, да бъдат натоварени на превозно средство и съответно занесени там, където е следвало да има някакво тържество. За съжаление обаче това тържество завърши с за момента два трупа със сигурност. Един вътре, който все още не сме установили на кое. И оттам нататък не се знае. Военните, ще извикате ли военните тези невзривени пиротехнически средства да бъдат изнесени, за да не продължава опасността? Значи във вчерашния ден, тогава, когато вече колегите от специализирания отряд за борба с тероризма няколко пъти влезнаха със специализираната техника, един от вариантите, който се обсъждаше, е именно този, да направим всичко възможно да изнесем всичко това, цялото това количество, което е в въпросния склад и което реално ние пазим вече трето денонощие. В крайна сметка се взе решението, че е по-добре да обезпечим склада по всякакъв начин, а именно както го направиха те с термопанели, с огнеопорни пяни и всичко, което според тях е необходимо. За момента това е правилното решение, тъй като започвайки и изнасяйки на тази продукция, това ще коства няколко часа. Там трябва да влезне много тежка техника, на която да се товари. Успоредно с това ние успяхме да стиковаме, ако се наложи да излезе тези технически средства, къде да ги съхраняваме, тъй като си има режим за съхранението на тези технически средства. Но в крайна сметка решението се взе от хората, които са компетентни по този въпрос и счетоха за необходимо и за по-рационално именно да остане там това количество, но да бъде обезопасен целият склад, в който се намира то. И към момента уверението тяхното е, че това нещо е направено. Само да уточним, това момче всъщност то, когато се е прибрал, служител на фирмата ли е било или... Не. Не е служител на фирмата, младо момче. Те първо се установяват абсолютно всички така факти, обстоятелства, това кой какъв е бил, дали официално е работил във фирмата и ако не е работил официално във фирмата, какво прави след работно време в тези складове. Но аз го казах и онзи ден, според мен предстои едно изключително дълго и тежко разследване от страна на колегите от прокуратурата и следствието, с които ние ще работим така рамо до рамо. Има много факти, които следва да се установяват. По отношение на това какво е имало вътре в складовете, в момента се работи и чисто и документално, събират се всички документи от офиси за това какво би следвало да има налично в момента, но това е, доколкото така разбираме и стана ясно, това е фирма, която е една от най-така сериозните фирми в този бранш в България. Работи предимно с стоки от Китай, Индия и много малко човека каза има от Италия. Успоредно с това казвам за вноса. Ето и в момента чуваме, че гърми. Но успоредно с това той се занимава с сериозен износ. И отделно от което има и множество магазини на територията на страната, които също са така доста заредени от това, което казва. Така че е въпрос на време да се установи какво е имало по документи, а каква е била реалността е съвсем друго. Министър Стоянов, имате ли съмнение, че това... Откъде е тръгнал? Това момче успяло ли е да види така всъщност какво всъщност е случило? Аз, тъй като вече има образувано и следственото дело и момчето, доколкото разбрах, както той, така и други хора, които са били тук, включително и собственика, вече са разпитани, не би било много редно да давам информация това, което аз съм чул, като човек, който реално проведох беседата в първата нощ тук, когато се случва всичко. Първоначални данни имате ли? Първоначални данни. Момчето е било така в средата на складовата база, ако го наречем така. А реално първият взрив, той казва, че първо се чува взрив и оттам нататък вече огън, дим и така. Нямаме първо огън и след това взривове. Напротив, почнало е всичко с един взрив, който според него е започнал именно от началото, от където се влиза в складовата база, там където е и офиса на фирмата. Вероятно, това е мястото, където са били от складовите помещения. Там се е изнасяла техниката, която се е готвила за съответното тържество. Имате ли съмнение, че в складовете имало хора, които не е трябвало да бъдат там? Възможно е, да. Като примерно това момче. И да не са спазени правилата за безопасност, специализирания режим за допуск до такива складове. Това всичко е в предмета на разследването, което ще бъде изключително тежко разследване и много продължително. Следва да се назначат наистина много експертизи, така че това са елементи, които надявам се, че колегите от следствието ще успеят да докажат. Знаем ли със сигурност последно колко човека са били към момента на взрива, защото
бройката така ли иначе продължаваше да варира? 4 или 5? Сега ще ви кажа. 6. Значи, не. С охраната, двамата загиналите, плюс 2, 5 човека следвало са били. 5 човека, от които... От които само охраната е трябвало да бъде в извънработно време? Момент само, значи... Не, значи 6 са. Охраната, доцент Чишков с дъщеря му стават 3, момчето, което се спаси и се прибрава вкъщи 4, плюс очакваме още 2 човека тук, 6 човека. От които само охраната към час 6:30 би трябвало да бъде там в извънработно време. Да, това е по, нали така, първоначални данни. Това и собственика го казва, че това нещо се случва след работно време и той също така не може да се обясни защо към този момент, нали, е имало толкова хора, а би следвало да бъде само охранител. Та ли може само вашите колеги няколко думи да кажат какво засягахте с нощи, какво видяхте? И да обясните всъщност как сте обезопасили този последния склад, който не е гръмнал за щастие. Какво точно не разбрах по въпроса? Обяснете вчерашните ви действия, какво точно сте направили, за да обезопасите склада, който не е гръмнал. Точно действията няма да ги кажа какви са били. Просто влязохме с... Ние обезопасени, с защитно облекло. Използвахме така наречения автомобил котка. Материали предварително бяха, нали, доставени, каквито смятахме, че ще ни бъдат необходими. Всичко беше предварително подготвено. Само трябваше да влезем и да го монтираме, защото трябваше да бъдем максимално бързи, да напуснем по най-бързия начин на територията на склада. Дори по време на нашите действия, защото бяхме взели в предвид и наблюдение, и външно наблюдение, господин Илков помогна за него, при всякакви съмнителни действия да напуснем по най-бързия начин, направихме си подход за изтегляне. И заобщо всички тактически действия бяха спазени от наша страна, предварително подготвени, няколко пъти така проговорени. На 2 пъти спирахме работа по разбираеми причини. Използвахме укритието, което си бяхме направили. Но в крайна сметка довършихме, обезопасихме склада. Достатъчно надежден е в момента. Складът е запазен в своята си цялост. Няма компрометирано нищо по него. Затова взехме решение да го дообезопасим. Тази уралетна щора, врата, за която чухме, е била от първоначалния взрив изкъртана или последващите взривове са компрометирали? Не можем да кажем при коя ударна вълна, но от ударна вълна е била компрометирана. А какво заварихте в самия склад? Опишете ни какво се вижда. Значи, това са пиротехнически изделия 4-ти клас за професионална употреба, които са с всякакви по вид. Тип буракс имаше най-много. От сравнително малките диаметри до по-големите диаметри, които се ползват за зари. За зари и професионална пиротехника. За всичко се използва. И при кино заснемане, при сцени, при зарите, които виждате по Нова година. Абсолютно техника, която си е, но професионална. С нея имат право да работят определени хора с определени документи и изкарани курсове за това. А по отношение на съхранението на тази техника има ли специфични изисквания? Това е пиротехника. Има, спазени са в склада, са подредени са по подходящия начин, не са паднали дори. От ударната вълна самите, както се казва между нас, пирамиди, както се построяват, се използват, подредени са, спазени са разстоянията между тях, но дори не бяха паднали по земята. Бяха си в своята цялост отсекъде. Не са и разпилени дори. Предпазните средства са си свършили работата. Абсолютно. Към самия склад, да. Но той естествено си имал и една защита. Много такива контейнери тип магазин са около него. Те са помогнали. За което още повече аз имах възможността да видя началото. Вятърът беше благоприятен за този склад. Духаше в противоположна посока и беше доста силен. Чухме какви са били първите действия след пожара. Чухме и изявлението на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов.